Ги да продаде се за пари, бре, затън човек ти, бре. За пари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти лечи коли, пусти да се. Вангелия Пандева-Гущерова, или Баба Ванга, както я наричаме, е най-известната българска пророчица. Чрез ясновидство тя е можела да предсказва бъдещето и да вижда съдбата на хората. Родена е на 3 октомври 1911 година, а на 11 август 1996 година земният ѝ път приключва на 84 годишна възраст. Ранните детски години на Ванга са белязани от страданието. Майка ѝ умира, докато тя все още е невръстно дете, а баща ѝ е мобилизиран в българската армия през Първата световна война. През този период живее под надзора на съседите. В детството си Ванга била обикновено момиче и не проявявала признаци за наличие на свръхестествени способности. Когато е на 14 години, се случва нещо, което променя живота ѝ завинаги. Ванга разказва как се появил вятър и вихрушка, която я завърта, вследствие на което очите ѝ се пълнят с пясък и тя губи своето зрение. Едва на 18 години тя започва да вижда и да чува в духовния свят. Славата ѝ на ясновидка бързо се разнесла и към нея започнали да прииждат тълпи от хора. Някои загубвали близките си и отивали при Ванга с надеждата да ги успокои или да им каже къде се намират лобните им места. Ванга обяснява необичайните си способности с това, че може да вижда телата както на живите, така и на мъртвите. Телата на мъртвите вижда като прозрачни и безцветни и така ги различава от тези на живите. Когато има човек при нея, идват близките му заминали и контактуват с него чрез Ванга. Пророчицата се явява за хората като лъч надежда и носи вяра в духовния свят и пътя на душите отвъд. Колко година? Не е 70? 66. Стоян кой е? Стоян умра не. Я и Гоян дойде. А София кой е? Софа. София. Умрена е. И татко ти, и нека баба Мара дойде. Баба Мария, майка му и та. И то по онова време, когато в България не просто се отричало, а дори е било забранено да се говори за това. Ванга оставя много пророчества, но сигурно още толкова и се преписват, без да са всички верни. Затова ние сме се постарали да съберем именно такива, които са достоверни, доколкото можем да гарантираме за тяхната автентичност. Преди да преминем обаче към пророчествата за бъдещето, нека да разгледаме няколко пророчества от Ванга, които вече са се сбъднали. Предсказва Втората световна война, смъртта на цар Борис III, ситуацията в Прага през 1968 година, известна като Пражката пролет, убийството на Индира Ганди, разцепването на Кипър през 1974 година, гражданската война в Никарагуа през 1979 година, разделяне на Чехословакия, конфликтът в Босна, зърнената криза в България през 1996 година, разпадането на Югославия, потъването на руската атомна подводница Курск през 2000 година, атентатите в САЩ на двете кули близнаци на 11 септември 2001 година. Пръв път открихте във вас тази способност да предвиждате, да познавате, да разговаряте с този глас, който чувате. Този глас се си той. И сега си тук, и час си тук, и утре си тук. Не, на каква годишна възраст този глас за пръв път? 18 години. На 18 години за пръв път проговори. Проговори и ми говори години. И какво беше първото нещо, което той ви каза? Първата беше, когато почна той да говори, баш най-много силно заговори от 41 година, от март. Все ми говоря, все идва, все ми говоря.
ще дойде време, ще има война, войната ще е така, ще държава ще се обяви срещу държави, железо ще мине, свет ще победи, ще загуби войната. Това все ми се говори, ама на мен не ми е ясно, защо, къде е война? Ние в Югославия нямаше война. Запад сбират много вежба, викаха сърбите, тук Запад свика българите. Ама това кой? И после като дойде вече 6 април, 5 април беше събота след обед, 7 така на едно малко салонче. И той си също дойде и душевните ми очи го виде. Като ти как ме гледаш и другите така видях. Човек застана пред мене. Човек си застана. С ком. Човек застана и ми каза кой е, но няма да ви окажем кой е. Вика, аз съм еди кой си. Човек си застана и казва, слушай, ще ти кажа. Утре войната почва. Ти ще бидеш, ти казваш. Кой жив, кой умрял. Предсказанията, които ще чуете, са свързани с близкото и далечно бъдеще на България, Европа и света. С предстоящите катаклизми и последните времена. Ще чуете и съвети и предупреждения, които Ванга ни е завещала. Ето какво казва тя. Призовава да бъдем добри. Трябва да бъдете добри, за да не страдате после. Човек е роден да върши добри дела. Лошите деяния никога не остават ненаказани. Земята навлиза в нов отрязък от време, времето на добротата. Това ново състояние на планетата не зависи от нас. То идва независимо дали го желаем или не. Новото време изисква и ново мислене, друго съзнание, качествено нови хора, за да не се нарушава хармонията във Вселената. Онова, което е написано в Библията, ще се сбъдне. Апокалипсисът ще дойде. Вие не, но децата ви ще го преживеят. Молете се Бог да пощади човека, защото той се самозабрави в омразата си към ближния. За сегашната епоха. Всички апостоли сега са в движение. Всички апостоли са на земята, тъй като настъпи времето на Светия Дух. Но най-голямата мисия се пада на апостол Андрей. Той подготвя пътя на Христос, както му е повелил. Откъде се взе този дявол, този хаос? Защо така бързо превзема душите на хората и внася в главите им страх, отчаяние? Пълно е с омраза, с разцепление и алчност. Между хората ще се създадат нетрайни, съмнителни връзки и те ще се разпадат още в началото. Чувствата силно ще се обезценят и само лъжливата страст, амбицията и егоизмът ще са стимули за отношения. Виждам такава картина. Не ще отмине и България. Хората ще станат толкова развратни, че ще започнат да правят любов по улиците. Ако знаеха на каква цена се отдават на най-долните си чувства, никога не биха посмели да се отдават на прелюбодействието. Но помнете, никой няма да остане неовъзмезден. Хората страдат и много от тях са нещастни, защото не са надарени с умението да забравят лошото и да прощават. За България. Балканите ще се обединят. Сега на Балканите е неспокойно, но ще дойде ден, когато всички балкански столици ще си подадат ръка за помощ и приятелство. Големи водачи от София, Букурещ, Белград, Атина и Анкара ще се съберат и ще разискват, водени от желание за мир и разбирателство. Ще дойдат добри дни за България, за народите, които помагат на нашата държава, защото тя ще бъде тачена и уважавана от велики държави. Ще мине време, България ще изправи снага, самочувствието на хората ще порасне. Защо позволявате на децата си да напущат България? Та тя им е майка, тя им е баща. Хубава, лоша, всичко е тя. От Бога им е дадена. Какво си мислят, че ще намерят навън? Ще ходят и пак тук ще се върнат. Не се карайте, всички сте Божи деца. България ще се оправи, чакат я добри дни. Гордейте се, че сте българи. Не отстъпвайте от род и родина. Не се продавайте на Америка за пари.
за бъдещето на света. Гърците са хитри, а турците са мешан народ, различен от нашия. Да търгуваме с тях е добре, но никога няма да станем искрени приятели. С Русия нещата са други. Русия няколко пъти ни е помагала, ще ни помага и в бъдеще, защото сме славянски, християнски народи, свързани от векове. Свидетели сме на съдбоносни събития на Земята. Ще дойде 8-ят и той ще подпише окончателния мир на планетата. Но това ще е началото на края. Под 8-ят, вероятно, Ванга е визирала онзи, за когото се говори в Откровението на Йоан. И звярат, който беше и го няма, той е 8-ят, който е от 7-те и отива в погибел. Именно той ще се представи за спасител и ще опита да повлече цялото човечество след себе си, преди да покаже истинското си лице. А под ще подпише окончателния мир на планетата, очевидно става въпрос за привиден мир, когато вземем предвид следващото изречение от пророчеството. За последните времена. Много и незнайни болести ще се явят. Хората ще падат по улиците без видима причина и без видимо да са боледували. А това е все още предотвратимо, защото е във вашите ръце. Не роптайте срещу страданието, което преживявате. Страданието е пречистващо средство, като една дреха, която не е чиста, ако не се изпере. След 40 години няма да има сегашните болести, но ще се появят нови. Те ще са свързани с мозъка. Лекарство против спин ще излезе и от желязо ще бъде, защото този елемент намалява в човешкия организъм. Но ще дойде друга болест, по-страшна от рак и от спин. Не прекалявайте с торовете и химикалите, защото природата вече се задъхва. Ще дойде ден, когато от лицето на земята ще изчезнат различни растения, зеленчуци, животни. Най-напред лукът, чесънът и пиперът. После пчелите. Предстоящите катаклизми. Ще има после години, когато градове и селища ще се рушат от земетресения и наводнения. Природни катаклизми ще разтърсват земята. Ще вземат връх лошите хора, а крадците, пияниците, доносниците и блудниците няма да имат брой. Знаете ли какво ще дойде след няколко години? Земетресения, огньове, наводнения, беди. От това много народ ще загине. От всякъде ще се бият. Всички народи ще са в един кюп. Хората ще намалеят. Стока няма да има. Дърветата ще се унищожат. Първо брястовете ще изчезнат. Овце, крави, кози за ядене няма да стават. Вие се играете с всичко и не виждате каква мизерия иде. Хората ще ходят голи и боси. Няма да имат никакво да ядат, ни отопление, ни осветление. Човечеството ще преживее много катаклизми и много бурни събития. Ще дойдат тежки времена. Хората ще се разделят на групи по вяра. Ще дойде на света най-старото учение. Питат ме, скоро ли ще дойде това време? Не скоро. Още Сирия не е паднала. За предстоящата криза с вода и храна. Ке дойде ден, в златни паници ке ядете и в медни чаши ке пиете, но вода нема да имате. Всичкото скрито злато ще излезе на повърхността на земята, но ще се скрие водата. Така е определено. От кога ви говоря, че ще дойдат времена, златни бижута ще продавате за вода? Призивът на Ванга към българския народ. Някой си мисли, че като има пари, може да си купи любов, но това не става. Любов с пари не се купува. Или пък си мисли, че като стане богат, всичко ще му е наред. Но и това не е вярно. Работи човекът, трупа пари и вещи, а после вземе да умре и остави всичко на друг. Който много събира, никога не го използва. Друг обира плодовете на труда му. Затова казвам, не трупайте пари. Те са средство за живот, използвайте ги всеки ден. Бедността е цвете,
На богатството не се радвайте. Бедността дава да се радваш на деца, приятели, роднини, а от богатството душата се разболява. Не търсете възмездие. Рано или късно всеки плаща. И неродилата майка е майка. Ако не можеш да родиш, осинови дете. Изхрани го, изучи го, сватба му вдигни и най-важното – гледай добър човек да го направиш. Това е най-важното. Когато раждате деца, трябва да знаете, че вие вече не принадлежите на себе си, а на тези деца. Дарявате живот, за който сте отговорни. Не забравяйте това. Да не се развеждате, да не се делите, че децата страдат, а вие добро от Бога няма да видите. Ако на този свят даваш, и горе ще имаш. Ако си имал 2 ябълки, по-голяма и по-малка, онази, която си дал на друг човек на земята, тя ще те чака и на оня свят. Ако нищо не си дал на този свят, и на оня свят нищо няма да си имаш. За далечното бъдеще. Има едно древно индийско учение, учението на бялото братство. То ще покори целия свят. Ще го напечатат в нови книги и по целия свят ще го четат. То ще е огнената Библия. Ще дойдат времена, само момите ще раждат, жените не. Трябва да бъдем добри и да се обичаме, защото бъдещето принадлежи на добрите хора и те ще живеят в един прекрасен свят, който сега ни е трудно да си представим. Чакат ни 1000 години мир и благоденствие. Обикновените човеци ще пътуват по други светове със скорост 10 пъти по-голяма от светлината, както се пътува с автобус. Това ще стане не по-рано от 2050 година. Христос отново ще дойде на земята в бели дрехи. Настъпва времето, когато определени хора ще почувстват със сърцата си за връщането на Христос. Тук е важно да отбележим, че Ванга не говори за физическо идване на Христос, което ще видим с очите си, а за такова, което ще почувстваме със сърцата си. И други ясновидци говорят за второто пришествие на Христос, което няма да е в физическа, а ще е в етерна форма и ще може да се види само от тези, които са успели да развият етерното ясновидство. Слава Севрюкова казва за Ванга: задачата на Ванга е много по-тежка. Трябва да трасира пътя на новите времена, да убеди, че душата надживява смъртта, да отъпче път за духовно развитие на народа. И всичко това в комунистическата епоха. Лъжа. Аз казвам, има един отгоре. Он гледа. Господ гледа. Тебе само вярата ли те крепи? Вярата ли те пази? Само вярата. Само вярата. А човеците? И човеците различни са. Вярни и лоши. Гледах човецки образносен, зверски мисли. А пък гледаш много хубав човек, хубаво мисли. Какво прави хората лоши? От навета. От навета. Христос ще кажа. Христос кажа така. Аз давам, аз ви постигам. Ванга е имала много високо мнение за учителя Петър Дънов. Като в разговор веднъж пред Нешка Робева тя казва: четете Дънов, той е истината. По друг повод, отново пред Нешка Робева, тя прави и интересно пророчество за учителя. Вижте го. Още нещо е казала за Петър Дънов, иска ми се да го кажа. В един момент тя каза: Нешка, Дънов се е природил. Ако го видя, ще го познае. Това тя го каза пред мен и след доста време, понеже аз никога не задавам въпроси пред нея,
така се усмедих и казвам: Леле, Ванга, ти каза, че Петър Дънов се е преродил и ако го видиш, ще го познаеш. А къде се е преродил? И тя тогава ми каза: рано е още. Тоест, рано е да се покаже, аз така го разбирам. Предстоят ни наистина вълнуващи времена, но от всеки един от нас зависи дали и доколко това, което Ванга е видяла, ще се случи. Някои неща могат да бъдат избегнати, други могат да бъдат намалени, ако ние бъдем по-добри, ако се обичаме повече, ако бъдем по-състрадателни, ако бъдем по-смирени, ако бъдем по-вярващи и най-вече ако осъзнаем духовните последствия на нашите действия. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако искате то да достигне и замисли повече хора, може да помогнете много за това, като го харесате и оставите отдолу коментар какво ви направи най-силно впечатление или какво ви беше най-интересно да чуете. Ако съдържанието, което качваме, ви харесва, може да се абонирате за канала ни с бутона отдолу под видеото и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качим ново нещо. Напълно безплатно е и е много лесно. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао и до скоро! Знаете, и дойде мир. Мира, че дойде вече. Но затова Арон да иде не е далеко, не са. Хайде. Да не вълкат. Леба бил скъп. Това било. Всички си дойде на местата.